Печелиш си от известно време и в някакъв момент по пътя започваш да вярваш, че това се дължи на теб. Не си прав, ти не си разработил някакво предимство. Просто си купувал по време на исторически бичи пазар или си продавал по време на сериозна корекция и пазарът те е носил на гърба си. И един ден, без предупреждение, това ще спре. Гледал съм как се случва няколко пъти, последното по време на COVID локдаун. Всеки път трейдерите разбираха какво всъщност мисли пазарът за тяхната стратегия. Те не бяха заличени от лош късмет, бяха заличени от самонадеяност, която никога не е била подлагана на изпитание. Бичият пазар замаскира всяка грешка, всеки лош ход се възстановява, всяка безразсъдна позиция оцелява, докато един ден спре. И до тогава навиците са толкова дълбоко вкоренени, че трейдерът няма представа колко уязвим е всъщност. Печеливша серия в еднопосочен пазар не е история на успехи, а предупреждение. Еднопосочният пазар не създава трейдери, той създава пътници. И когато отливът дойде много бързо, ще разбереш кой от двамата си. Затова аз съм тук да ти помогна да създадеш правилните навици на време. А дали ти ще се възползваш, зависи изцяло от теб.